Хора, както сте видяли от заглавието в това видео, ще ви покажа като цяло моите неща на Майнкрафт. Започваме. Виждате, че имам доста фикси там. Имам почти всичките. Някъде имам 20 фикси, ако не се лъжа. И така, фикситата ще ги отделим, понеже няма какво друго да ви казвам за тях. И вие най-вероятно сте ги събрали. Пишете в коментарите дали гледахте Майнкрафт филма все пак. Сега да започваме. Имаме купичката на прасенцето, която е много сладка. Ето така изглежда. Сега следва купичката на крипъра, която тя е сладка. Така изглежда отвътре. Бяла, пише си Майнкрафт, както винаги. Сега става там. Имаме купа на крипъра, която е доста сладичка. Отдолу със сигурност няма как да не пише Майнкрафт. Отделяме идея. Имаме на прасенцето купичка, която е много сладка. Вижте как изглежда. Много е сладка. И няма как да не пише Майнкрафт. Плюс няма как на нещата Майнкрафт да не пише Майнкрафт. Имаме ето тази чантичка, която е много готина. Ето така изглежда. Ето така изглежда. Има си джобове. Има си... В смисъл има си 2 джоба, които са много хубави. Това е готиното. И така. Сега ще ви покажа и една чаша на крипър, която е много готина. Фикситето на крипър е много сладко. Ето, чакайте да отдръпнем чантичката. Ето и чашката на крипър. Тя е леко, ето това пречи, където е тук. Пречи да се пие, ама пак за да пиеш е готино от нея. Отдолу си има някакви неща. Отстрани пише Майнкрафт. Забравих да кажа, абонирайте се за канала. До края на месеца гоним 100К и има giveaway, който ще включи PlayStation 5, Nintendo Switch, компютър и монитор заедно в едно. Победителите ще са 3. Теглим ги на 30 август. Обърках се. 30 април. За да се запишете, трябва да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и да коментирате под видеото готово. Това го има и като шорт, да знаете, може и там да го напишете. И ако го запишете и в шорт, и на това видео и на следващите, спечелите повече гласувания, има по-голям шанс да спечелите. Да знаете. Аз ще приключвам с това видео и до утре. Утре, помежду другото, очаквате в 8 часа в TikTok. Ще кача в YouTube, ще сме на живо. 4 часа.